главен изпълнителен директор на TIPS, Warut Exchange. Виждам свят, в който можете да купаете TIPS монети безплатно, с над 500 нови членове, които се присъединяват всеки ден и платформата се разширява бързо. Това е чудо на бързия растеж. Разпространявам посланието на Бог, което може да ви направи богати по целия свят всеки ден. Ние набираме платформа TIPS и главен изпълнителен директор на монети TIPS във вашата страна на раждане. Ще станете богат човек. Главният изпълнителен директор ще има огромна власт и авторитет. Кандидати, моля, изпратете ми автобиографията си. Първата причина защо ще станеш богат. В чест на стартирането на TIPS Exchange, очакваната възвръщаемост е 1000%. Целта е DIA монета. Корейците копаят безплатно от 10 години. Kedia Coin в момента е свързан с собствената TIPS, монета на TIPS, Warut Exchange, която се копае безплатно по целия свят. Корейците обаче копаят монети TIPS за $200 на месец. Защо ставаш богат? Стратегия на марката е да предлага диамантени монети на най-ниската цена, за да отпразнува старта на TIPS, Warut Exchange. Това е маркетингова стратегия на тип Warut Exchange с минимум 1000%. Съвети борсата ще се разшири значително като Binance. Съвети таксата за търговия на световната борса оперативна печалба е бъдещата стойност на Tipscoin. Втора причина. Знаете ли световната валута? Стойността на една монета е $7200. През 2025 тя ще скочи с 30 000% до $150. След 2026 тя ще скочи до $436 и тя ще скочи с 87 000% в сравнение с текущата цена. Сумата от азбучните числа в името на тази монета е 10. Във фондацията за монети KDIA има много световни монети. Следователно нашата монета също ще скочи. Купете $1000 KDIA монети. И двамата ще станете богати. Това е послание от Бог към вас от Бог. В когото вярвате. Чувам гласа на Бог от небето и го разпространявам по целия свят. Ако се абонирате и ме слушате, можете да станете богати, без да се притеснявате за пари. Трета причина – купете възможно най-много диаманти. Вашето богатство ще се увеличи 100 пъти. В момента съм финансов експерт, главен изпълнителен директор на платформата TIPS. Главен изпълнителен директор на фондация за монети TIPS. И аз съм главен изпълнителен директор на компанията за листване на монети KDIA. KDIA обмен на монети е DigiFinx. След листването, той се е повишил с 1 200 000% от $0,01 до $80 и в момента е на дъното от $0,0001. 80 милиона монети скоро ще изчезнат. Вижте големия обем на най-ниската цена. Не може да се получи голям обем на диаграмата. Ами ако надхвърли високата цена в техническия анализ. От $100 до $80 милиона вие сте герой чудо. Мечтайте за чудо. Платформата TIPS Kedia Coin вече купи и възстанови 99% от циркулацията от фондацията. Невъзстановеният обем е само 1% от общия обем на търговия. Фондацията е изкупила всичките 99% от тиража и ви дава възможност да забогатеете. $0,0001 е най-ниската цена, която не може да пада повече. Купете Kedia монети на най-ниската цена на борсата DigiFinx.
Четвъртата причина. Първо, помислете за монетите кедия, които представляват само 1% от обращението, като най-ниската цена и мечтайте да станете богати в бъдеще. Ще ви кажа как да държите много монети. Ако купите определено количество кедия монети на много ниска цена и ги обмените за TIPS монети, можете да държите много TIPS монети. Платформата TIPS е създадена за да изгради глобална СНС социална мрежа, за да помогне на всички бедни хора в Югоизточна Азия, които гладуват и не могат да ядат дори $1 на ден. Когато беше създаден интернет, операторите на платформи експлоатираха вашия труд и не ви плащаха. Дойде светът на платформата OB3, която връща печалбите на сътрудниците на платформата. TIPS трети COM следва корпоративна етика, която расте заедно с всички участници по света, които са помогнали на компанията да расте, и естествено разпределят част от всички печалби, генерирани с разрастването на компанията, на различни участници. Петата причина. Знаете ли бъдещата стойност на платформата? Бъдещата стойност на 200 милиона абонати в Twitter, придобити от Илон Мъск, е $2500 на седмица. Копайте монети TIPS всяка седмица на платформата TIPS. Ако TIPS се мащабира като Twitter, стойността на една монета TIPS, добивана безплатно всеки ден, ще бъде $2500. Освен това, ако TIPS се мащабира като Twitter, приходите от реклама ще се генерират всеки ден и това ще бъде вашият доход. Ако нямате биткоин, издайте своя собствена валута на tipsobi3.com сега. Човекът, създал това, е кореец на име Чак Джоан Сонг. Любовта може да промени света. Той създаде единствения начин да се измъкнем от оковите на бедността. Какви са последните новини за биткоин днес? Моята ситуация на пазара на биткоини ще бъде точно правилна. Държа, откакто го купих на $14 500 през 2023 биткоинът е нагоре. Това е моят 67-ми биткоин анализ за днес. Прогнозата ми, че ще скочи от $61 000 на $67 000, никога не е била грешна. Той ще достигне $70 000 след няколко дни на 20 юли. И моята прогноза ще скочи до $69 777 и след това точно ще падне. Днес, 3 август, ще бъде $63 400, а днес и утре ще падне до точно $48 300. Прогнозата ми беше вярна. Мечият пазар все още не е приключил. tipsobi3.com ще ви направи богати за една нощ. Бъдете богати!